Звете с въпросите, които сте ни изпратили на нашия имейл адрес, скъпи приятели. Стефан Жилиев задава следния интересен въпрос. Възможно ли е проблемът с гърба на Льюис Хамилтън от вибрациите в колата да бъде решен просто с една възглавница под кръста, след като видяхме, че отборът на Алфа Таури реши проблемите с задното си крило с поставяне на изолив бант. Значи, темата с подскачането, с натоварването на телата на пилотите стана централна след Гран-при на Азербайджан. По време на канадската Гран-при доста говорихме за директивата, която ФИА се опита да издаде, някакси да започне някаква промяна в правилата и да търси някакво най-малкото намаляване на този вреден ефект, който оказват автомобилите върху пилотите. Сега, с възглавничка едва ли може да се реши един подобен проблем при Хамилтън, при Ръсел, в много голяма степен така, тази неприятна работа на колата оказваше най-съществен ефект. Разбира се, те бяха и най-шумни. Естествено, започна полемиката дали трябва да се променят правилата за това, че някой не си свършил добре работата и колата му подскача повече от другите и така нататък и така нататък, но не с подобно решение трудно може да се реши проблема с подскачането и с вибрациите, които оказват наистина неприятно, тежко въздействие върху пилотите, върху концентрацията им, върху физическото състояние на телата им. Тото Вол говори за това, че може да се стигне до загуба на съзнание дори, че не вижда добре. Това може да доведе до някакъв сериозен тежък инцидент. Имаме специален материал в последния брой на списанието, електронния вариант на списанието по темата за това как точно се случват нещата и какви могат да бъдат наистина евентуалните решения на един подобен проблем. Естествено, че най-сигурното решение ще бъде връщането на активното окачване. Значи, активното окачване някога в 80-те години възникна като следствие, като идея, като така технология, именно след проблемите, които тогава имаше с подскачането на автомобилите и Колин Чапман направи автомобил с двойно шаси, нали, вътре кокпита, окачен отделно от корпуса, който работи аеродинамично, тя да стои максимално близо до пистата през цялото време и така нататък и така нататък. Тази кола беше забранена, за нея също доста подробно сме писали, но активно окачване няма да има, най-малкото предвид политиката, която в момента има Формула 1 към намаляване на разходите, това ще струва много пари, макар че активно окачване има толкова много автомобили вече, че това едва ли трябва да бъде някакво чак толкова скъпо нещо. Но във Формула 1 всичко е различно. Така че активно качване няма да има. Аз съм любопитен какви точно наистина ще бъдат мерките, които ще приеме ФИА евентуално за ограничаване на тези вредни въздействия върху пилотите, без обаче да променя правилата в средата на шампионата, също което се обявиха не само от Red Bull, които са лидери, но примерно един Шарл Леклер също много остро критикува едно евентуално изменение на правилата, защото то пак може да размести пластовете. Гюнтер Щайнер, който от Хас също каза, не бива да пипаме нищо. И какво те могат да направят, вече е много интересен въпрос, защото в Канада доста дълго говорихме за това как ФИА получава информация от всички акселерометри в автомобилите, в ушите на пилотите за това как подскачат автомобилите, какви са натоварванията реално, които изпитват, но въпросът е какво ще бъде ограничено, какво ще бъде измерването като база, върху която да се насложи или да се търси някаква промяна в колата. Нали? Защото директивата казваше, когато подскача над определена граница, без да се казва каква е тази граница, просто тя да бъде повдигната с 10 мм над пистата, ако и това не помогне един вид и тя продължи да подскача много, тя да бъде дисквалифицирана, защото е опасна за каране. Въпросът беше, окей,
какъв е този параметър, който ще следим и от който ще изходим дали една кола подскача повече от нормалното или от желаното и ще отидем в някаква друга посока. Защото ако това е някакво екстремно подскачане, примерно ускорението на тялото е 10G, както беше с Хамилтън в Азербайджан, или ще е 5G, или ще е 6G, но това само еднократно подскачане или трябва да бъде засечено, или трябва да бъде някаква средна стойност. Ако е средна стойност, за какъв период от време? Или за каква интензивност на подскачането говорим? Или? Просто това са един куп неща, които не бяха изяснени, които те казаха, че с някаква математическа формула ще се изяснят. Но естествено не стана нищо подобно. В края на седмицата след Канада трябваше да има заседание на тим шефове, на технически директори и да се търси вече някакво решение за това как да се ограничи, как да се намали това подскачане. Но пак се връщам на начина, по който то пък трябва да бъде съобщено, трябва да бъде наложено на отборите, те трябва да го приемат, защото сега не може наистина без съгласието на отборите нищо не може да се промени. А знаете, там съотношението на силите трябва да бъде 9 към 1 или 8 към 2, тогава всичко е на ръба и пак ФИА трябва да решава. Но мисля си, че ще има някакво развитие в тази посока, може би за следващата година, сега едва ли ще има промяна, която да бъде направена в хода на шампионата. Като каква ще бъде тази промяна, наистина ми е много трудно да кажа, защото подскача не само Мерцедес, подскача и Ферари, но Ферари има страхотни резултати от началото на годината и като скорост видяхме, окей, Сайнц загуби в Канада, но скоростта им беше много добра и ако им наложат по някакъв начин да променят било аеродинамика, било окачване и те загубят темпо, естествено, че няма да са съгласни да се случи това нещо. Темата те първа ще се развива, аз си мисля, че това лято ще има още коментари по нея, преди, може би, да бъдат взети някакви решения за 2023 година, когато те трябва да бъдат имплементирани, да бъдат въведени в правилата, но без да се нарушава много самата конструкция, да се търсят някакви нови варианти на изграждане на автомобилите, защото това ще ги оскъпи, а трябва да слезем всички в границите на бюджетния таван. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.